Борбата с корупцията не е самоцел за ППДБ, заяви съпредседателят на коалицията Кирил Петков след срещата при Румен Радев. Всъщност връзката между доходите на хората, връзката с чувство за справедливост, всичко това се концентрира в тази борба за корупцията, както и липсата на инвестиции, липсата на така икономическото развитие, за което всички си мечтаем, е функция на тази борба. От коалицията изразиха скептицизъм относно реализирането на третия мандат. Да си призная честно, на чудеса не вярваме, но това, което знаем, е, че когато са ясни приоритетите, всички български граждани ги виждат, че докато не решим проблема с корупцията, който всъщност ефектира техните животи и техните заплати и инвестициите на градовете, а България продължава да се върти в омагьосен кръг. Ние и във втория мандат показахме, че има място за диалог в парламента, че има място за срещи, в които всеки излага своите приоритети спокойно и неконфронтационно и стои все пак за тях. Така че ние, изразявайки целия скептицизъм, че изобщо може да се получи нещо в третия мандат, разбира се, ще проведем такива разговори. А от демократичната коалиция ще продължат да търсят подкрепа по темата с антикорупционните си политики и в 51-то Народно събрание.